Depois eu leio outra. Mamu, только тебе дух надо карамал кулипте на тортата. Нет, можно тут. Плата? Те скумни се. Не, вот и не. Ама, искаш ли да сваля той, защото отвън като излиза свет? Можеш ли да духаш? Да, ма не са снимани, не мога да. Що не можеш да снимане? Кой ще пречи, ако е за снимане? Хайде, силно. Не, сега искам да махнем кулипте. Няма да духаш пак? Не, не се духаш. Айде. Защо ми си даде ключ? Айде, Даша. Хайде, не вземай мези. Голям не ради да ключ. Ама дава да ги измислиш. Аз бива да си ги мисля. И не се да страшните колички. Направили си място. Не, баба, не става сега. Да напълня гумичките и няма да се измият. А ти иде само да измият. Ще снимаш ли количката? Снимай! Атава! Снимай! Снимай бе! Сега да видя как стана снимката. Не може да един. Искам да видя как стана снимката.